Старото куче от братя Грим. Живял отдавна, неизвестно кога, един селянин, който имал вярно куче. Минали години и кучето му остаряло. Не можело вече като преди да пази къщата и добитъка. Една сутрин селянинът казал на жена си: "Кучето май вече не го бива за нищо, утре ще го убия." Дожаляла и на жената за вярното им куче и казала: "Защо да го убиваш? Толкова години ни служи. Можем да му даваме по някой залък, та и то да прекара добре старините си." "Какво говориш, жено?" викнал селянинът. "То вече няма зъби, никой крадец няма да се изплаши от него. Когато беше добър пазач, получаваше хубава храна. Сега само ще ни бъде в тежест." В това време бедното куче лежало на припек, недалеч от своите стопани, и чуло всичко, което си казали. Натъжило се много, като разбрало, че на другия ден ще трябва да се прости с живота си. Вечерта отишло в гората и намерило своя добър познайник вълка, когато толкова пъти било прогонвало от кошарата. "Какво те води насам?" попитал вълкът. "Голяма беда ме сполетя, вълчане. Дълги години служих предано на господарите си. А ето, сега, когато остарях и не мога да ги пазя от крадци, те искат да ме убият. Дойдох при теб за съвет. Кажи ми какво да правя, за да се спася." "Не бой се, братовчеде," рекал вълкът. "Аз ще те науча какво да направиш, за да вразумиш стопаните си. Утре те ще отидат на полето, ще вземат и детето със себе си, ще го оставят да спи на сянка под някое дърво. Ти легни до него да го пазиш. Тогава аз ще изляза от гората, ще грабна детето от люлката и ще хукна да бягам. А ти ще се втурнеш след мен. Аз ще се престоря, че съм се оплашил, ще изпусне детето, ти ще го вземеш и ще го занесеш на господарите си. Ще видиш колко ще ти бъдат признателни и ще те гледат на старини по-добре от преди." Както казал вълкът, така и направили. На следващия ден селянинът отишъл с жена си на полето, оставили детето да спи на сянка под едно дърво, а кучето легнало до него да го пази. По някое време вълкът се спуснал от гората и грабнал детето. Селянинът извикал, ала вълкът хукнал обратно. Тогава старото куче го настигнало и след малко върнало детето на своите господари. Селянинът се зарадвал, погалил го по гърба и казал: "Жив да си, стари ми приятелю, какъв грях щях да сторя, ако те бях убил. От днес ще живееш при нас охолно и спокойно до края на дните си." После селянинът се обърнал към жена си: "Тази вечер ще му приготвиш каша, че няма зъби, да може да я гълта без да дъвче. Ще му направиш и мека постеля. Ще го гледаме като наше дете." И наистина от тогава кучето заживяло дори още по-добре, отколкото на младини. Един ден при него дошъл вълкът и му казал: "Много добре си живееш на старини. Дължиш го на мен, братовчеде. Затова ще трябва да ми направиш и ти една услуга. Ще си затвориш за малко едното око и ще ме оставиш да грабна някоя тлъста овчица от стадото на твоя стопанин." "Не," отговорило старото куче. "Не мога да направя подобно нещо. Винаги съм служил вярно на господаря си и сега няма да го предам." "Лошо ми се отплащаш за помощта," казал тъжно вълкът. "Ако не ми помогнеш, ще остана гладен. Не се краде лесно напоследък." "Не мога, вълчане, разбери ме. Казах ти, ще служа вярно на господаря си до край." Вълкът помислил, че кучето се шегува и още същата вечер се промъкнал в кошарата на селянина. Ала то го усетило и излязло. Селянинът изскочил навън, грабнал една здрава тояга и хубаво наложил на трапника. Вълкът едва успял да се измъкне, но като прескочил плета, извикал на кучето: "Постъпи зле с мен, неблагодарнико, но помни, че ще си изпатиш." На другия ден вълкът изпратил глигана при старото куче. "Слушай, стари приятелю," рекал глиганът, "Вълчан ме изпрати да те поканя да дойдеш в гората, за да си премерите силите и смелостта. Който се покаже по-силен и по-смел, ще разполага с живота на другия и ще прави с него каквото си иска." "Добре," отговорило кучето, "кажи му да ме чака в гората, още днес ще дойда." Замислило се кучето как да надхитри вълка. Дълго мислило и накрая измислило. Отишло при един котарак, който имал 3 крака и една бяла опашка. "Ела с мен, котане, да оплашим вълка," казало кучето. "Как ще го оплашим? Той е много по-силен от нас." "Ще го надхитрим," отвърнало кучето. "Той е край гората, сега и чака. Щом наближим, ти като куцаш, ще започнеш да се навеждаш още повече и да размахваш опашката си. Аз ще вървя до теб, за да изглежда, че аз я размахвам. Отдалече ще прилича на сабя." Котаракът се съгласил и двамата тръгнали към гората. Скоро вълкът и глиганът ги съгледали. Котаракът, куцайки, се навеждал и размахвал нагоре опашката си, а старото беззъбо куче вървяло до него. "Олеле!" завайкал се вълкът. "Кучето размахва сабя, отиде ми животецът."
а другарят му събира камъни на всяка крачка, за да ни замеря. Провикнал се глиганът. Вълкът и глиганът се изплашили и побягнали през глава. Бягали, докато накрая глиганът се скрил в хръсталака, а вълкът се покатерил на едно дърво. Кучето и котаракът навлезли в гората и много се почудили, като не видели нито единия, нито другия. Обаче глиганът затреперил от страх и ушите му зашумолели в хръсталака. Котаракът помислил, че е мишка, скочил и здраво захапал едното му ухо. Глиганът изквичал, хукнал да бяга и викнал: „Не съм виновен аз, той, който те чакаше, се крие горе на дървото.“ Кучето и котаракът погледнали нагоре. „Хей, вълчане, защо си се покачил на това дърво? От нас ли те е страх?“ викнали му те. „Хайде слез долу, нека забравим нашите разправи и да заживеем отново в мир и сговор.“ „Признавам, изплаших се, братовчете“, отговорил вълкът. „Ти си по-хитър и по-смел от мен. Можеш да разполагаш с живота ми, но щом сега няма да ми сториш нищо лошо, ще сляза. Можем да заживеем отново в разбирателство. Ти няма да ме преследваш извън кошарата, а пък аз няма да влизам вътре. Така можем да бъдем даже приятели.“ „Можем, вълчане“, рекло кучето. „Щом не ме караш да изменям на господаря си, аз нямам причина да ти навредя. Трябва да бъдем сдружени за добро, а не за лошо на другите.“ Така старото куче и вълкът заживели отново в мир и сговор.